Сигурно да ви покажа балканче. Уникална. А горе има, знаеш колко рамки на колата. Аз се чувствам като в Рая, човек, я гледай какво става. Ява 5-5-5, е она... Така, има документ. Я ги дай подред. Това първото, трофи. Трофи. 175, нали? Не, това е 200, да, това е Ява 250 и 49. Така. РТ, двойка. Балкан. Балкан, Балкан. Симсонка. Симсон SR2. Тази може да е SR2. Това какво е? Това е балканче с двигател на Рига. И Рига, всъщност. Това е Рига. Рига седмица ли е това? Това е най-грозната ява, след това е три петици най-хубавата ява. Балканче, трофи, Каер, Сисунка. 50? Да, Карпати, Пол Минск. Минск, да. Чезе, ява Чезе 175Z. Това е 175. РТ тройка, 250 трофи. Планета двойка. N72, Симсон Старт, S50. И там има още 20-50. Още 20 ли? Още 2 S50. И SR-единиците. И Авото. И Авото, да. И ела сега ти покажа. Тук може да завъртиш. Мали, мали. Мали. А тук какво е от другата страна? От другата страна, какво е мали? Чай сега ще видим. Мерцес, добре. Я! Трофито. Това е 175 единицата. Така, това? SR, този е реставриран. Това е реставрираната. Е, това е 250-559. Ижа. Иш. Балкан М1. Балкан М1 и 353. 353, да. И там има още един старт. Да. Чакай да отворим да стане малко светлина. Трябва ще спусна светкайца. Това е на... МЗБ, човек. Реди да виж какво, за какво става на въпрос. Да виж за какво става на въпрос. Хайде. Значи как работи това... Това ти е бедна фантазия, как работи това. Нищо не се чува. Те така ги дават. Дават ги най-меко возъщите, най-бешумните. Това ще го направя майка, казах да ме го правиш това за мен. Ето го, ето тая ява е за Макс Лонаха, къде ми даде човека сума. Това на Даша, нали? А? На Даша. Да бе, като на Ангел Тодоров. Да, да. Чакай, ти скара на сърдени. Много готино това. Чай, виж. Ти не си ли е виждал? Да. Не, само на снимка. Това съм го виждал на откриването на сезона миналата година. Май беше. Не, не. Жила, абе, уж немски жила. На SR2. Немски жила. Но тази е, която съм е сложил във форума. Три жила си скъса. А, къса си. Жилото на зрител, жилото на гъста и жило. Трите жила си скъса. Нови, новинички жила. Ето, чакай, я попил нови. Ето. Но той не е изчистено, той не е изчистено. Пали ли това са? Или няма... Няма бензин? Може да запали, ама не е пали, но... Има ли бензин? Има, бе, той не е пали. А това? Пауза. От колко време не е палено? Как, само на ритане на педалите или трябва да го въртиш? Не, трябва да се покара. Ага. Има бе, всичко е свалено тук при мен, Ангел ми купи. Има ли бензин? Как е за контакти, ако че бе? Добре. Сега, ако запали от първото въртване, ще е голяма етап. Ама така хубаво работи. Няма се така със върче. Ага. Понеже тук се скъса живото. Гуми го купих, нови. Няма сините в момента. Разликата между SR2 и SR1, че SR1 на нулева скорост може да го караш. На нулева да го караш? Да. А, като колело? Като колело, да. А SR2, за да го караш като колело, трябва да дадеш на втора и съм бряш. Ага. Много хубаво. Яве!
Тора не мога да стигна! Не, не, не! Whew.